Понеделник е, Татко мой небесен. Благодаря ти за поредната седмица, която започва. Поверявам семейството, децата, живота и всичките си мечти в твоите скъпоценни ръце. Нека бъдеш с мен в лицето на препятствията, пред които ще се изправя, давайки ми мъдрост да взимам правилни решения. Моля за силата от небесата ти, да смачкам врагът в живота. Нека вярата за най-добрите дни не напуска сърцата ни. Боже, благослови всеки един, който се моли с мен сега. Защити го от всяка опасност. Обгърни ни с Твоята божествена закрила и ни дари Твоя мир, който надминава всяко разбиране. Отвори врати на възможности днес и най-вече сърцата ни да топтят в съответствие с Твоята воля и любов. Нека тази седмица бъде напълно различна от всички останали. Седмица на безброй благословения. Седмица на категорични победи в духа. Седмица на отворени врати и дълбока благодарност към Бога. Ние изискваме това в името на Отца, Сина и Светия Дух. Благословена седмица на всички. Ако сте стигнали до тук, моля споделете. Нека кажем всички. Амин.